Плейбек представлението е по-скоро театрално представление. Има си сцена, има актьори, макар че актьорите не са професионални актьори, те са психолози и други професии, които са обучени в плейбек театър. Има и музикант, който съпровожда това, което те представят на сцената. Но основен, най-важен елемент в плейбек театър и представлението е публиката, като публиката е същевременно и автор на сценария, така да се каже. На сцената се случва това, което публиката носи със себе си, това, което публиката сподели като чувства, преживявания, истории. Умиление. Спомена има умиление. Добре. Любопитство и умилението тук. Друго чувство в публиката? Има един човек, който, термина е кондуктор за него, който е медиатор между публиката и актьорите. Предава това, което публиката сподели на актьорите в синтезиран вид, но на практика няма нужда от режисура. Това, което се случва, е направо нещо, което идва от сърцата на актьорите към душите на публиката. Всъщност плейбек театъра може да има много различни функции. Той може да бъде и нещо, което е чисто за забавление. Представление може да бъде в зависимост от възложената задача, дадената поръчка, да има тематични представления. Пак казвам, това не е терапия, но публиката има възможност да изживее и катарзис по-интензивен, отколкото на обикновения театър, защото това е нещото, което тя дава от себе си, вижда го обратно, преживява го отново, пресъздадено на сцената и така има възможност отново да го изживее, има възможност да го види отвън, отстрани как изглежда, така че да види неща, които понякога не вижда за себе си. Но общо взето идеята е така приятно, забавно прекарване на времето, макар че понякога има и този терапевтичен ефект.